За първия DIY ще ви трябва някаква кутийка. Аз ще използвах кутийка от хапчета. Така, ще ви трябва ножичко, тиксо, цветно. И да, това са материалите за първия DIY. Наистина е много лесно. И да, нека започваме. И така ми се получи. Лично аз си сложа само, ще си седя така с една теничка. И ако искате може да си вземете и маркерче или някакъв маркер и да пишете върху самото контейнерче. Да, почеркът ми не е най-красивият, но хубавото на това е, че може да се скриете така. Да, изтрива се лесно с пръсти, дори с салфетчица. Така, предназначението на това е, този DIY, е да си носите вътре дъвки. Наистина е доста удобно, така че да, нека да продължаваме към следващото. Така, получава някакъв картон. Аз използвах такъв от корица, ножичко, някаква линейка. Аз използвам транспортир и някакъв фломастер. Така, първо начертайте си някаква форма, каквато си пожелаете. Аз ще начертая и ще ви покажа как. Моето начертание ще изглежда така. Да. И сега просто го изрежете. Маличко. Така се получи първото, сега ще направя още една. И ще се опитам да направя по-добре. Първо ще искам да е малко по-твърд картона. Използвам тази стара хартиена опаковка от едни камъчета. Ето. И да, сега ще. Така и ето тук ще направя една дъвчета. Така изглежда нашият разделител. Да, много злачко се получи. И така горе-долу правим да го променим. И ето така самата панделче се стърчи. И е доста удобно, защото просто църпате и ви се отваря съответната страничка с разделител. И да, много сладичко се получава. Да си направих още един, който е без такава панделчица. И да, нека гледам на пакетче. Ще са ви нужни няколко кабърчета, като аз ще използвам били и едно червено, понеже ми стигат, тиксо и ролка от туалетна хартия. Също линейка и фломастер или маркер. За да ви е по-лесно, първо очертайте толкова колкото ви е телефона. Е така се получи при мен, за да ми е по-лесно при очертаването сложих направо кабърчетата. И да. Сега знам да ти късаме, че така горе-долу се получава. И можете да си я украсите. Аз ще пропусна тези кадри и ще преминем към следващото нещо. Ще са ви нужни рамка за снимка, някакъв картон или цветно тиксо, линейка, всъщност може без линейка, ножица и фломастер. Първо трябва да махнете, да разглобите самата рамка. Взимате стъклото. Ето за моето. Аз отново ще използвам корица. Изрежете толкова колкото е голяма рамката. След като изрежете листа или картона, сглобявате рамката. Така се получава, това е крайният резултат. Сега взимате фломастера и можете да си рисувате каквото искате. По-добре е да използвате маркер за бяла дъска. И целта на това е да имитира нещо като бяла дъска. Както виждате, доста лесно се трие. Ето така с пръст много го изтрия. Ето вече го няма. Тук съм оставила отпечатък. Да, това е много лесен хак, така да го наречем, DIY. И да, нека да преминем към следващия. За следващия DIY ще ви нужен буркан. Някаква красива картинка, каквато се избере. Съжалявам за прекъсването. Така, буркан и сухи мокри пръстички или памук. Натъпвате всичко просто. Ето така, неподвижно. Пъхате картинката отпред на страната, която искате да седи. И захарите бурканчето. Получава ето.
Това е последният DIY, като това е нещо като импровизиран мейсон джар. Трябва само буркан, ножица, с което да продупчите